разкажи ми сюжета на филм или на игра, само чрез музика. Това е професионалната мисия на композитора Георги Стрезов. Започва да свири пиано още на 6 годишна възраст, а на 15 вече пише първата си композиция. Като свирих на пиано като малък, обичах да си дрънкам някакви неща, които аз измислям, които абсолютно нямат никаква стойност, нямаха и никакъв смисъл. Но това ми беше по-интересно от това да свира по ноти. Защото имаше и друго нещо, че като свира по ноти, ако не изпълна това, което е точно написано в нотите, някакси се ядосвах много. Особено при малко дете трябва да е търпелив процес, в който, нали, трябва да си научиш да работиш, да свириш, нали, всеки ден, да работиш пасажи, за да излезе, нали, както е на диска, примерно, който слушам. Обаче аз искам, нали, от точка А до точка Б да стигна веднага, понеже винаги съм бил почитател на фентазито и на фантастиката, научната фантастика като жанрове в литературата. Излезе Властелина на пръстните горе-долу по това време, когато аз се запознах с музикалния софтуер. И аз си казах, ако ще правя музика, която наистина ме кефи, искам да правя такава музика като Властелина на пръстените. И от тогава не е имало много мисъл в тази посока. Беше просто директно. Искам да се занимавам с това. Това ми помага да разказвам истории, да се потопявам в различни светове. Впоследствие, нали, вече 10 години по-късно, научих, че всъщност тези жанрове дават най-много свобода в музиката, което е хубаво. По-късно създава компания за виртуални инструменти, която отвежда пътя му и до сагата Междузвездни войни, където в соло История от Междузвездни войни прозвучават и български народни гласове. Създаването на компанията за виртуални инструменти по повод приказката за неволята. Тук ще влеземе в един много тежък казус, нали, то, разбира се, е финансов. Моята идея винаги е била да пиша оркестрова музика. Това е нещо, което най-много ми харесва на мене. Въпросът е, че когато един бюджет за филм тук е, да кажем, 20 000 лева. Сега като го изпляскаме така 20 000 лева, всеки ще си каже, това са доста пари на фона на България. За съжаление не са, защото тези 20 000 лева, ако трябва да смятаме, че музикантите в България записват средно около 5 минути музика на час и сметнем, че средно в един филм има 60 минути музика за 90 минутен филм. Ако сметнем, нали, това нещо, сметнем всичките човек часа работа, умножим го по броя на музиканти, да речем 60 или 100 музиканта, в един момент ще се окаже, че тези 20 000 лева дори няма да стигнат да запишем оркестър. Това ми каза, че ако аз искам с тези бюджети да работя, аз трябва по най-простия практичен начин да си изкарвам хляба от някъде другаде. Така се създаде компанията за семпли, която пък в един момент се оказа, че е много хубава реклама за това какви музиканти имаме в България, защото пък на Запад не знаят. Те чували се там нещо за народните ни гласове, мистерията на българските гласове, разбира се, но не всички. Повечето са, като съм си говорил, са казали, знаеш ли, тук в нашата, примерно в нашия оркестър, в, да речем, Сиатъл, свират няколко българи, ама те са фантастични музиканти, нали? Тоест има някакво такова усещане на клише, че българите са добри музиканти, но нищо повече. А те по този начин реално имат възможност да с пръстите си да чуят тия музиканти как свират. Харесва им в някакво отношение, обаждат се и решават да дойдат тук. И така, лека по лека, ние почнахме да записваме музика за такъв тип продукции. Попитах го как се пише филмова музика и музика за видеоигри. Цяло композиторите се появяват в края на процес. Филма е заснет, той е монтиран, т.е. той вече може да се гледа. И когато е така наречената заключена картина, т.е. картина, която не се променя като дължина, не се добавят кадри, не се махат кадри, тогава филмът се праща към звук, което е звукови ефекти, диалог, почистване на запис на самия запис на терен, добавяне на някои неща. И след което другото е, разбира се, писане на музика. Композиторите общо ето са, както аз обичам да казвам, последна дупка на кавала. Начин, по който работя, е пускам си картината в софтуера, зареждам, гледам филма през цялото време, пиша музика и след което идва режисьора, понеже това е силно колаборативна работа, идва режисьора и почваме да коментирам. При игрите е по-различно, защото ето аз сега в момента работя по една игра, работя поне 3 години и половина някъде работя по тази игра. Тя все още не е завършена и ще бъде завършена евентуално там като живот и здраве, да чукаме дърво, края на годината, началото на другата. И това е вече там пък е един процес, който е свързан с много пък работа с целия екип. Гейм дизайнери,
с концепт артисти, художници, те пращат отначало скици, после вече като има някакви неща от играта, ми пращат самата игра, аз и мога да я играя. Тоест самия процес отнема много, много, много повече време. Иначе самото писане на музика, това е процес, който е, нали, малко или много универсален. Тоест дали ще пишеш симфония или ще пишеш музика за филм, нали, горе-долу е едно и също. Сега, разбира се, тук веднага може да влеземе в много спорове с това дали филмовата музика е така наречената приложена музика и та музика за игри. Тоест приложена музика, това означава, нали, тук малко в академичния свят има така едно леко снисходително отношение към така наречената приложена музика. Тя е част от филма. Но общото историята показва, че много често има филми, които ние не знаем, пък музиката продължава да живее. Музика по негова композиция звучи в едни от най-гледаните филми на българските екрани. Петя на моята Петя, Шибил, като за последно, сериалите Белези, Дървото на живота и още много други. Има различни методи на работа с всеки един от режисьорите, просто потикнато от тяхната индивидуалност. Да речем, Ники, който е режисьора на Шибил, той е така по-философски гледа на киното. С него имахме много интересен начин на работа. Въобще и самия му поглед над нещата беше коренно различен. Също той искаше да направи филм поезия. И въобще киното, което той иска да прави, е такова. Кино насочено към сетивата. Нали, не толкова визуално. И всичко вътре е с една такава лека нотка на поетичност, т.е. с мерена реч. Филм. И съответно музиката там играе много силна роля в една такава продукция. И начинът, по който работихме, беше много интересен и много колаборативен. За други филми по по-различен начин се случвали нещата. Там и общо взето съм се съобразял и с бюджети. Петя на моята Петя беше. Това е един абсолютно чудесен филм, който обаче, ако не се лъжа, финансирането му е по там най-ниската възможна ставка на Националния филмов център. Там имаше други проблеми. В българските продукции хубавото е, че наистина има някаква свобода. Айде, може би в сериалите не е чак толкова, нали, така, защото там си има други фактори, които се следват, но в игралното кино, общо взето, имаш възможност да направиш и някакъв експеримент, ако щеш. Което, да речем, в Холивуд, може би не е така. Ето как мечтата на едно 15-годишно момче се превръща в професионален живот на един от най-прочутите ни композитори. Неговото име е Георги Стрезов.